Какво яйце щеше да си според зодията за Велик ден? Защото всяка зодия си има стил, дори като боядисано яйце. Овен, яйцето чукало. Влиза в битка веднага, първи на поляната, първи с спукано яйце, но горд до края. Телец, шоколадово яйце. Не го интересуват боите, дай му вкусно и ще е щастлив. Пази го! За себе си. Близнаци, яйце с две лица. От едната страна е зелено, от другата розово. Никога не знаеш какво ще получиш. Рак, яйцето с най-красивата рисунка. Изрисувано с любов, с сърчица и цветя. Никой не го чупи, защото го пазят като спомен. Лъв, златно яйце с брокат. В центъра на масата всички му се радват. Не пипай, то е само за гледане. Дева, яйце с перфектно равномерна боя. Без петна, без грешки, боядисано с ръкавици и по схема. Може и с етикет. Везни, омбре яйце. Прелива от цвят в цвят. Сякаш е в Пинтерест, хем стилно, хем фотогенично. Скорпион, черно яйце с червени пукнатини. Мистериозно, драматично и малко плашещо. Никой не иска да го предизвика. Стрелец, яйце с карта на света нарисувана. Той не знае как стигна до масата, мислено вече е на друг континент. Козирог, яйце боец. Няма украса, но чупи всички, издържа 10 кръга и пак е здраво. Водолей, яйце с неонови цветове и лед лампички. Извънземно, креативно и направено с триизмерен принтер. Не се боядисва, програмира се. Риби, яйце с облаци и сънища. Меко, нежно, рисувано с пастел и панделка. Говори ти, но само ако вярваш. Какво яйце си ти според зодията? Напиши в коментарите